Добър ден, слушам ви. Добър ден, агенция Пътна инфраструктура ли? Ситуационният център за аварии и катастрофи на агенцията. Кажете. Ами не, защото излиза от интернет този телефон. Искам да ви попитам, Е79 между Благоевград и Симитли, колко време ще продължи ремонт още? Сега ще ви кажа. Така, Благоевград. 20 часа. До края на август. До края на август. А той не трябваше ли да е приключил вече? Кой? Не трябваше ли вече да е приключил по план? Не. Тук... Защото казаха, че е до 17 юли. Значи тук говорим за светофарна уредба, където е. 303... Значи няма никаква... Вие си нямате представа в АПИ, вие не знаете къде се намират. Говориме Е79 пътя, няма светофарна уредба. Вие ма питате за Кресна, където е, нали? Никаква Кресна. Благоевград, Симитли. Благоевград, Симитли. Точно така. Така. Благоевград, Симитли. До 7-8 е срок. На това. 7 август, така ли? Да. В момента е до там, до 8 часа на 7.08. Защото това вече за кой път удължавате срок? Аз не знам. Благоевград е в плен на този ремонт. Ама това си трябва да се направи качествено асфалта. Качествено. Той преди това беше некачествен, така ли? И вие сега го правите качествено. Ами, има ремонт на пътя. Да, вие навсекъде работите. Не заяждайте с мене. Не се заяждате с мене, аз ви казвам... Ма не ми викай, бе. Вие навсекъде работите. Моля? Какво ще стане? Кое какво ще стане? Ма нищо. Какво ми се отваряте тук? Ма кой си? Аз си кажи имената. Кажи си имената. Аз съм Александър Тодоров. Александър Тодоров, сега ще се обадя. Обади се, супер. Айде. Мерси.